спокойно из гората и да попаднете на... Нарисувах аватарът ми! Здравейте! В този клип ще ви представя не какво да е, а показвам аватарът ми, който в момента съм го нарисувал и съм го минал с черен химикал. Та имам още един аватар, който е изобразен пак самият аз, но с различна тениска. Тук съм с черната тениска, изобразена с един гущер, който се изблезил. И ланецът ми, който е с череп и с червени очи. На пръв поглед, да кажем честно казано. А тук, във втората, съм с различна тениска. И в общи линии, в този клип ще става въпрос, а именно рисувам групата ми. Та, ако ви хареса това съдържание, не забравяйте да се абонирате за канала ми, пръснете по един лайк и един коментар поне да ударите. Също така, ако сте нови и не сте се абонирали, направете го сега, задължително с камбанката, за да получавате известие, когато кача нов клип. И ще направя още такива. И за сега това ще кажем. И ако ви е харесал клипът, вие си знаете работата. Това беше всичко от мен. Аз бях Влади. Между другото, Слави, давайте си, брат ми. Спокойно из гората и да попаднете на...